Ходим си по улицата и виждаме една конкурентна къща от масивна дървесина. Задава въпроса защо една къща струва Хикс или Y пари, защото получавате различно нещо, то е нормално. Защо една дървена къща е хубава за нас, какво трябва да гледаме в тази къща, и не говоря за класифицирането на къща с дървена конструкция, която става с мазилки, гипс, картони и така нататък, а за къща, която има видима дървесина от вътрешната страна, не ламперия, а масив. Защо обаче не предлагаме този продукт, след като настояваме или казваме дървената къща, тя е една от малкото видове сгради, която ни дава качество на живот вътре в нея. И в един момент виждаме дървена къща и аз сега ще кажа, тази къща е последното, което искате. На няколко от кадрите ще забележите кафеви петна, ниско ниво на дървесината, което е вече пък в нишата в нашия бранш. Какво се получава? Самото просмукване по влакната. В България най-често мога да... Това ще ви напомни на траверсите, старите, които са за железопътните пътища. Автоклавите, с които се третира тази дървесина, точно тази, с която е третирана, и али да кажем прямо траверсите, това не е чак на ниво траверс, но да кажем същия е бил подхода, е токсична. Нищо не го яде, нищо не верее в него, за да може да не му хлясва, да не гни, да няма такъв тип ерозивни процеси в дървесината. Тя да се унищожава от околната среда. И в случая, колкото по-токсичен е един импрегнант, така да го наречем, толкова по-малко не искаме да сме около него. Сградата трябва да ни дава качество, хубав въздух, дървената масивна къща, а не да ни трови. Така че, както тази в момента е дълбоко импрегнирана с кофти импрегнант, определено бихме казали, че в тази къща не е здравословно да се живее. Пример, защо, откъде идва една цена на една дървена къща от масивни трупи, в случая трупите са от масивна града, строгована с правоъгълна форма, но тя е една масивна града. Технологията е слягаща, с изключително много деформации, потенциал за много деформации, за много пукнатини с времето. Ако кръстосаните ъгли, външни ъгли и фуги не са добре обработени с изолационен материал, в случая е ползвана лен като изолация между стените, може да има течове в последствие, пукнатините да текат при дъждове от хоризонтален характер, с навявания. И много тази къща и точно този избор на вносител не е правилен и няма да постигне. Така че за тази сграда аз ако съм няма да си я взема, макар апетитната цена, по-добре да ни я правя тази сграда, ако ще е това. Всеки, който дойде пред нас, получава ноу-хауа в неговия проект, в неговото изграждане и след това се жени качеството на живот в сградата.